Здравейте отново! В този урок ще разгледаме някои от най-често ползваните функции за работа с масиви. Разбира се, няма да разглеждаме всички, ще разгледаме най-често ползваните, тъй като PHP предлага огромна поддръжка на масивите и естествено има изключително много функции за работа с тях. Но тук ще разгледаме само най-често ползваните и ни от най-полезните. Разбира се, за всички останали може да влезете в сайта на php.net, т.е. сайта на PHP и да прочетете информация за всички останали с много добри примери и много добри обяснения. За целта съм направил един нов файл и имам един най-обикновен едномерен масив с ключове и стойности. Ако покажем този масив в момента, неговия резултат е ето това. Тоест, точно както сме го ввели. Ключ 3 има стойност А, ключ 1 има стойност Б, С, Д и така. Нека да видим как може да вземем размера на даден масив. Размера на масива се взима с функцията count. Пишем echo count и вътре просто показваме променливата, която би трябвало да е масив. И получаваме числото 4, т.е. имаме 4 елемента. Искам нещо много важно да отбележа. Показва колко записа има. Няма значение как са закачени ключовете, дали те са числа, дали автоматично са присъединени, дали са текстови, дали са комбинации. Тази функция ни казва, че тук има 4 записа. Ако ние нямаме нито един масив, т.е. ако нямаме нито един запис или променливата не е масив, ще получим 0. Така че след като може да видим колко бройки записи има в даден масив, нека да видим всъщност как може да проверим дали дадена променлива е масив. Това става с функцията isArray и задаваме променливата. Клавиатурата просто ще ми убие. Изпълнявайки този код, получаваме isArray, тъй като тази променлива всъщност съдържа в себе си масив. Тя, ако е декларирана като празен масив, т.е. дори да няма нито един запис, също ще върне true. Но ако е всякаква друга стойност, тя ще върне false, т.е. няма да може да проверим, т.е. по този начин знаем, че променливата всъщност не е масив. Много добра практика е, ако не сте сигурни, че дадена променлива съдържа масив, преди да използвате функцията count, за да проверите броя на масивите, първо да проверите дали дадената променлива е масив. Това се използва много често, когато динамично биват създадени масивите, примерно идват от база данни или от някъде другаде, просто за да сте сигурни. Тъй като има една малка особеност. Тя не е свързана директно с масивите, но ако тук имам някакъв стринг и аз напиша echo count променливата, която има стринг, нека да изтрием този код, вижте какъв е резултата. 1. Тоест, ние получаваме странен резултат, тъй като ние задаваме стринг на функцията count, която всъщност в случая ще ни върне 1. Защо ни връща 1? В момента няма да влизам в технически детайли, но просто трябва да знаете, че за да ви върне count правилната информация, вие трябва да сте сигурни, че променливата, която задавате, е масив. Нека да видим как всъщност може да сортираме масива. Сортирането, за разлика от други езици, в PHP е изключително лесно. Няма никакви интерфейси или компаратори или други подобни неща. Има 4 начина за сортиране. Сортиране по ключ, сортиране по стойност, това са двата основни, и низходящо и възходящо. И разбира се, има две други разновидности. Ако искаме да сортираме по ключ, ние трябва да напишем ksort, т.е. ksort и името на променливата, която всъщност е масив. И вижте какво получаваме. Масива не бива подреден по стойност на ключовете. Но искам да отбележа нещо много важно. Тук ключа 1 има стойност b. В масива, в който сме задали, ключът 1 отново има стойност b. Тоест, тук не се променя връзката между ключ и стойност, просто се променя реда. Това нещо, тъй като е с най-нисък ключ, отива като първи ред. И по този начин бива сортирането. Ние по този начин не губим връзката. Изключително важно е да го разберете, че връзката не се губи. Ако искаме да сортираме ключовете по низходящ ред, може да напишем KRSort, K Reverse Sort, името на масива, и по този начин получаваме същия резултат, но масива е обърнат обратно. Ако искаме да сортираме по стойност, може да напишем само sort и вижте какъв е резултат. Стойностите
биват сортирани, т.е. самите стойности вътре биват сортирани, но ние губим вече връзката между ключовете. Тоест, тук всички ключове, независимо дали са били числа, текст или каквото и да е било, биват изтрити и биват присъединени нови. Това е полезно в някои случаи и много вредно в други. Ако искаме да обърнем сортировката, просто слагаме буквата R отпред, да стане reverse sort и по този начин масива бива подреден по низходящ ред и отново ключовете биват изтрити. Разбира се, има начин ние да направим това сортиране, но като запазим ключовете. Всъщност, нека да видим как точно може да го направим. Нека да отидем в сайт, нека да напишем PHP sort, което всъщност ще ни заведе в сайта на PHP, php.net към документация за функцията sort с обяснения, примери и тук всъщност е описано документацията, че ключовете биват изтрити. И почти на всяко едно място в PHP документацията ще намерите нещо подобно. See also, т.е. ще видите, тук е списък на други подобни функции, които вършат подобна функционалност. В случая имаме rsort, assort. Нека да видим какво прави assort. Sort an index and maintain index association, т.е. сортиране на масив и запазване на асоциацията на индексите, т.е. на ключовете. Значи точно това ни трябва. Значи вместо sort ние просто ще напишем assort и по този начин ние вече имаме сортиран масив като по стойност, като ключовете биват запазени. Ако искаме да обърнем сортировката, т.е. ако искаме да обърнем реда, пишем arsort, което значи array reverse sort и отново ние имаме подредба на масива, като запазваме ключовете. Сортирането е изключително лесно, но искам да ви спомена две много важни неща за сортирането. Първо, ние трябва да сортираме масива преди да го използваме. Тоест, ако аз напиша този ред тук, сортирането ще се извърши, но ще се извърши тук. В този момент, когато този код бива изпълнен, този масив няма сортиране, т.е. има сортирането, по което ние сме го въвели. Така че, когато искате да използвате сортиран масив, трябва да го сортирате преди да го използвате. И както забелязвате, ние просто задаваме самия масив, ние не го присъединяваме към друга променлива или други подобни неща. Ние просто казваме сортирай този масив и този масив ще бъде сортиран. Тоест не е нужно да го присъединяваме към друга променлива. Разбира се, възможно е да го направим, но просто искам да отбележа, че просто задаваме функцията assort, името на масива, т.е. името на променливата, която е масив и тя бива сортирана. Другото много важно нещо, което искам да отбележа е, че тези сортировки, т.е. тези техники за сортиране работят за едномерни масиви. Ако тук имаме многомерен масив, функцията ще работи, но сортирането може да не бъде точно каквото очакваме, тъй като тези функции работят за едномерни масиви. Ако искаме да извършваме сортиране на многомерни масиви, PHP предлага функцията array multisort, ето, array multisort, в която е обяснено точно как се използва. И нейното разбиране е малко пипкаво, малко е сложно, но върши невероятна работа, тъй като просто с един ред, не с един, но с 2-3 реда може да сортирате без значение колко мерни масиви по съвсем различен начин и резултатите са просто изненадващи. В други езици, за да направите подобно сортиране на подобен многомерен масив, е меко казано мъка. Нека сега да видим как ние може да търсим в даден масив. Сортирането не е необходимо. Нека да видим как може да проверим дали даден ключ съществува в масива. Има всъщност две техники за подобно нещо. Тоест, за да проверим дали даден ключ съществува. Нека да напишем not found и тук да напишем echo found. Единият начин е да проверим с функцията isSet, като зададем масива и
ключа, който желаем да търсим. Разбира се, тук ако ключовете са стрингове, може да напишем string, но в случая ние искаме да проверим дали ключът 3 съществува. И set е функция, която означава дали съществува, дали е сложен. Ако изпълним този код, ще видим, че е found, тъй като ключа наистина е found, но примерно ако търсим ключ, който не е намерен, ще получим not found. По този начин ние проверяваме дали ключа наистина съществува в даден масив. Другия начин за проверка е функция за масив, която се казва array_k_exist. И тук трябва да кажем, т.е. да зададем ключа, който търсим, нека да бъде 3, разбира се, ако е текст, тук ще напишете текста, и в кой масив трябва да го потърсим, т.е. в масива, в нашия случай A. И резултата е намерен, точно както преди малко, и не намерен. array_k_exist е, т.е. кое от двете ще използвате, чисто технически няма значение, т.е. и двете ще ви върнат правилния резултат. array_k_exist се използва по-често, когато се извършват по-сложни и динамични проверки, т.е. когато масива бива създаден динамично, бива даден динамично, при някои по-специфични случаи, извинявайте, array_k_exist става много по-гъвкава от isSet, тъй като ние задаваме в кой масив трябва да бъде търсен. Но кое от двете ще използвате е изцяло ваше предпочитание. Принципно в PHP е прието, тъй като е по-семантично, когато търсим ключ в даден масив, да използваме функцията array_k_exist, тъй като това става доста по-лесно за четене. При по-сложни кодове, когато друг програмист чете кода, вижда array_k_exist, т.е. това трябва да бъде масив и нещата стават доста по-ясни, докато isSet се използва като цяло за всякакъв тип променливи. Дали съществува дадена променлива и така нататък. Но аз лично имам навика да използвам array_k_exist, когато наистина търся ключ в даден масив. Нека да видим как може да търсим за дадена стойност в даден масив. Искам отново да спомена, че array_k_exist работи отново за едномерни масиви. Ако искате да го използвате за многомерни масиви, се пише по друг начин. Тоест се прави по друг начин и тогава по-често се използва функцията isSet. Нека да видим как може да потърсим за дадена стойност в дадения масив. Това става с функцията array_search, като тук функцията приема 2 или 3 параметра. Първият е needle, вторият е highstack. Needle значи игла, highstack значи купа сено. Т.е. ние търсим игла в купа сено. Needle всъщност е текста, който ние търсим. Нека да потърсим текста C. И highstack всъщност е масива, който искаме да бъде претърсен, в нашия случай масива A. Изпълнявайки този код, ние ще получим found, тъй като наистина C съществува. Ако търсим нещо, което го няма, разбира се, ще получим not found. И по този начин ние можем да видим дали дадена стойност съществува в масива, без значение дали имате 2 записа или 2 милиона записа. Той ще претърси абсолютно целият масив. Искам да спомена една много голяма особеност. Нека да отидем в сайта на PHP и да отворим функцията array_search. array_search. Някои функции имат ето такъв warning, който казва, че функцията може да върне не булев false резултат, което може да ви обърка изключително много логиката. Какво значи не булев false резултат? Ако тук, нека просто за упражнението този ключ да бъде 0 и аз напиша echo array search, т.е. текста B в масива A, вижте какъв е резултата, аз получавам 0, тъй като тази функция връща ключа, към който е намерена стойността. Тоест, когато аз търся B и B е намерено, аз ще получа ето този ключ, в нашия случай 0, но ако търся C ще получа 2, като върната стойност. Но, когато ние сложим тази функция в условен оператор, тъй като if изисква този резултат да бъде булева стойност, той ще прехвърли 0 към булева стойност. Но както ви показах в предишния урок за типовете данни, прехвърляне между типови данни, когато 0 бъде прехвърлена към булева стойност, се получава false. И в този случай, ако аз напиша 0 и търся ключа B,
аз ще получа, че не е намерен, въпреки че ключа съществува. И това отново ви повтарям се получава, защото ключа е 0, тази функция намира b, връща 0 към if, който го прехвърля към булева стойност, за да може да провери дали е вярно или не е вярно условието, но 0 прехвърлена към булева стойност е false, следователно този ред е false и получаваме echo not found. Това е нещо наистина дразнещо в PHP, но това е наследство от слабата му типизация. Предимствата, които дава слабата типизация, разбира се, имат и недостатъци. И това е едно от тях, че трябва да внимаваме дали всъщност стойността не е 0 и прехвърлена към булева стойност ще ни даде false. Разбира се, има начин това нещо да бъде предотвратено. И това става с стриктно проверяване на стойността. Тоест, както ви казах, един път знак равно означава присвояване. Два пъти знака равно означава проверка, т.е. проверка дали е равно. Но имаме и 3 пъти равно, което извършва проверка дали две стойности са равни и еднакви, но тези две стойности, освен че трябва да бъдат еднакви като стойности, те трябва да бъдат еднакви като типове данни. Тоест, ако ние напишем израза с два знака равно, типовете данни ще бъдат прехвърлени към най-подходящия. Тоест, ако имаме число и текст и сравняваме число и текст, текстът ще бъде прехвърлен към число. Но, ако искаме да проверим дали и двете са и от един и същи тип, ние трябва да използваме трите знака равно. Тоест, ако ние искаме да изпълним този код правилно, ние трябва да напишем следното нещо. Трябва да сложим този знак, което всъщност означава обърни резултата. Ако резултата от тези три знака равно е true, използвайки този знак, той ще стане false. А ако е бил false, ще стане true. Тоест, този знак се използва, за да се обърне булевата стойност към нейната противоположна. Всъщност, каква е логиката тук? Ние търсим дадена стойност и единственият начин, за да сме сигурни, че тази стойност не е намерена, е ако не се върне булева стойност false. Тоест, както виждате тук е написано, че когато не е намерена стойност, ще се върне булевата стойност false. Следователно, ние пишем следното нещо, което означава, ако array search, т.е. търсенето на B в масив A не е равно на булевата стойност false, значи имаме намерен резултат. Във всеки друг случай резултата не е намерен. И изпълнявайки този код, имаме вече found, тъй като ние вече не сравняваме ключа, който е върнат, който в случай е 0, а ние сравняваме върнатия резултат с стойността false, като сравняваме по стойност и по тип. И по този начин това условие да бъде изпълнено е този резултат и този резултат да бъдат абсолютно еднакви. Ако тук вече търсим нещо, което наистина го няма, ще получим not found, тъй като тази функция ще върне булева стойност false и този код всъщност няма да се изпълни, т.е. това условие няма да бъде изпълнено и ще дойдем на този ред. Може би ви звучи малко сложно, но с малко практика ще видите всъщност, че доста лесно се работи по този начин. И може би най-сложното нещо, което всъщност ви показах е ето този знак, който реално обръща стойността на резултата, на булевия резултат. И ако е бил true, става false, ако е бил false, става true. Мисля, че това е достатъчно за този урок. Има много функции за PHP масивите, които са много полезни. Тук това е абсолютно целият списък на функции за работа с масиви. Първо, ако искате да вземете само ключовете, може да използвате array keys, който ще ви върне само ключовете. Ако искате, примерно, да вземете произволен елемент от масива, може да използвате array rand, като при всяко него извикване вие ще получавате съвсем произволен резултат. Тоест, един от записите съвсем произволно ще ви бъде върнат. Полезен в много неща. Може да комбинирате масиви, може да сравнявате за разлика за масиви и всъщност, ако наистина ви трябва нещо, просто проверете тук самата документация. Както виждате, имената са изключително лесни, т.е. самите имена показват какво прави самата функция. Примерно array push
push one or more element into the end of the array. Тоест, ако искате вие да добавите нещо в края на масива, може да използвате array push. Това е много полезно, когато вие не знаете какви са ключовете и какъв е максималният ключ и просто искате да сложите нещо в края на масива, съвсем спокойно може да напишете array push и да го сложите. Ако ви трябва някаква манипулация с масиви, най-вероятно 99% че вече има готова в PHP и просто трябва да намерите. Ако примерно търсите уникален запис, т.е. искате всички записи в масива ви да бъдат уникални, тъй като е напълно валидно ние да имаме два различни ключа с една и съща стойност. Но това може да доведе до грешки в нашия код. Така че, ако искаме ние примерно да сме сигурни, че този масив има стойности уникални, т.е. не се повтарят повече от един път, ние просто трябва да отидем и да потърсим array unique, което значи remove the duplicated values from the array. Премахни дублицираните стойности от масива, т.е. повтарящите се стойности от масива. Виждаме как работи примера и го имплементираме в нашия код. Мисля, че това е достатъчно. Очакваме в следващия урок, където ще комбинираме абсолютно всички знания от всички уроци до сега, като направим един малък проект, който ще бъде една доста проста книга за контакти, т.е. адресна книга, но в нея ще разгледаме всички неща, т.е. сесии, файлови операции, масиви, сериализация на информацията, т.е. exponent implode, не точно сериализация, но всъщност идеята е да комбинираме всички знания до тук в един малък проект. Благодаря ви.